после ние се въртиме. Да, аз там, знаеш колко навъртях срещи преди? Кучефер обаче вика, че си пръв, си пръв, а сега, като си последен, не, ма не съм последен, не съм последен, аз сега дойдох, това ми е първа среща. Да, да, да. Значи, тя преди мен са били последни, това ми е първа среща, айде бе питай на десетата среща. Обаче преди да служа прегреш, да съм преди да я върта. Това си сещаш, че тя дупка някой за това. Дупка са мен са окей, ама не може. Проект на дърна страна, като не били дупка боле. И на мито се оплаква от нея, на тези се оплаква от нея. Аз няма къде да служа. Преди ти да служа, на нашето вчера се каза сега, Вича е беше личен на рефер, Вича има толкова ясно единичен удар, и тя казва няма. Това явно на някои са му разбили нещо. Да. Ще се оправя. Ааа, камон. Red head. Look. Red head. Blood from someone. She doesn't have stamina. Additional point? Huh? She confirmed or not? No.